Канем ви да участвате в новия ни рунд. Завъртам топчето от числото 6 черно. Финални залози. Времето за залози изтече, желая ви късмет. Победител в новия ни рунд е 17 черно. Ниско на честно число от втора разина, втора колона, част от сектор Орфан. Поздравления! Каня ви отново да участвате в новия ни рунд. Време е да завъртим топчето от числото 17 черно. Финални залози. Времето за залози изтече, желая ви късмет. Печелившото число за този рунд, дами и господа, 8 черно на свят, ниско четно число. От първа до сега. Втора колона, част от сектор Тия. Поздравления на нашите играчи. Времето за залози е достъпно за вас. И сега е ред да завъртим топчето число от 8 черно. Финални залози. Времето изтече, дами и господа, желая ви късмет. 4 поредни пъти черният цвет е победител. Победител в този рунд е числото 30 и победи червено, високо и четно число от трета бизина, втора колона, част от сектора Лазан. Поздравление! Нека играем отново заедно, дами и господа. Време за завъртим топчето числото 32 червено. Финални залози. И времето за залози изтече, желая ви късмет. Дами и господа, топчето надолу победител в този рунд отново е числото 32. Червено е свято и от сектор Лазан. Трета бизина, втора колона. Поздравление! Каня ви да участвате в новия си рунд. Завъртаме топчето от числото 32 червено. Финални залози. Времето за залози изтече, желая ви късмет. Дами и господа, печелившото число е 20 черно от сектор Орфан. Високо черно число от втора колона. Поздравление, част от положителни числа. Нов рунд, нови залози. Завъртам топчето числото 20 черно. Последни секунди. Времето за да ги изтече, желая ви късмет. Победител в това завъртане, дами и господа, числото 23 червено от сектор TN. Високо нечетно число от втора разина и втора колона. Поздравления! Нашето най-студено число. Каня ви да поставите вашите късметлийски залози. И сега, дами и господа, следва да завъртим топчето числото 23 червено, нашето най-студено число. Последни решения за вашите залози. Това беше всичко за този рунд. Желая ви късмет! Печелившото число за този рунд 30 червено от сектор Тия. Високо и четно число. Поздравление!
Нов рунд, нов шанс за победа. Сега следва да завъртим топчето, числото 30, червено. Последни секунди, дами и господа. Това беше всичко за този рунд. Желая ви късмет. Победител в този рунд, дами и господа, да видим. Числото 35 черно, високо нечетно число от втора колона, трета позина в част от сектор Лаза. Комплименти на нашите победители. Нека отново играем заедно. Завъртаме топчето числото 35 черно. Финални залози. Времето изтече, желая ви късмет. Победител в този рунд, дами и господа, е числото 31, чие високо и нечетно число от трета позина. Първа колона, част от сектор Орфан, част от горещи ни числа. Поздравявам нашите победители. Канаме да поставите вашите косметически залози.